Според Илияна Йотова, всичко, което предлага правителството в момента, са старите мерки, но са засилен контрол. Предлагам да бъде съставен национален план, както по санитарно-здравните въпроси, така и евентуално нови мерки, още по-сериозни в две направления. За защита на българската икономика, очевидно 60/40 са мерки, които вероятно са дали някакъв резултат, но това не може да бъде превантивна мярка за следваща ситуация, която може да бъде още по-тежка, както и за специални мерки за най-уязвимите хора. Всъщност една от целите ми днес е да се срещна точно с такива социални служби към община Русе, защото идват много тежки месеци, идват зимни месеци. Хората ще имат нужда не само от препитание, ще имат нужда от дърва, ще имат нужда от електроенергия. За всичко това трябва да се вземат мерки още сега, ако сме сериозна държава. И аз наистина призовавам всички в страната, които трябва да вземат решение от Народното събрание, през Министерски съвет, да си свършат работата този път, защото можем да бъдем изправени пред една много тревожна ситуация. Ако едно след едно започнат да се затварят институции, училища, университети, ще изпаднем пак в ситуацията от пролета, която имаше наистина много тежки резултати и последствия върху финансите и върху икономиката на страната. Вицепрезидента Илияна Йотова е критична и по отношение на липсата на национална рамка за това как ще учат децата. Защото когато едно училище затвори, то не затваря само за себе си. Трябва да има родители, които да гледат тези деца, а тези родители как ще бъдат обезщетявани. Затова казвам, че е необходима цялостна програма, която да бъде измислена и след това да бъде реализирана. Ако през пролета и в началото на тази година действително ни завари неподготвени, и това не беше само за България, извънредните мерки в началото имаха своето място, след това, както виждате, нещата се деформираха в доста сериозна посока, когато без такъв план, без такава програма, всеки, който отиваше през министър-председателя, беше удовлетворен да върши и да се чувства свободен. И това породи едно голямо недоверие сред хората. Днес ние всъщност берем плодовете на това недоверие, защото хората си казаха, защо за едните може, пък за другите да не може. И както виждате, не сме особено дисциплинирани в момента. Илияна Йотова коментира и че според нея не е логично карантината да бъде намалена от 14 на 10 дни.